Госпожа Георгиева, краят на миналата година професионална гимназия професор доктор Асен Златаров стартира един проект, една кампания, пилотна програма по управлението на финансите. Кажете ни всъщност в какво се състои тази пилотна програма и кои ученици обхваща от професионалната гимназия? Тази програма всъщност стартира преди 2 месеца. Тя е една съвместна инициатива на Фондация Junior Achievement и на една неправителствена организация, наречена Инициатива за финансова грамотност. И всъщност тя е насочена към подготовка на младите хора в една доста специфична област, която всъщност е свързана с нашето ежедневие, а на практика отсъства от реалната подготовка в училище. И въпреки, че при нас икономическото образование е една от основните ни професионални цели, тази програма е насочена по-скоро към тези, които нямат сериозната професионална подготовка в областта на бизнеса и финансите. По тази причина ние ще стартираме с 9-класници, тези, които все още не са запознати с проблемите на финансите, с цел да експериментираме пилотно как програмата наистина ще даде финансовата грамотност на младите хора. За какво става въпрос? Всеки един, когато управлява своите лични финанси, се налага да се сблъска с дебитните карти, с кредитите, с кредитните карти, с плащанията по интернет, с влоговете, лихвите, банките. Неща, които в днешното училище отсъстват като предварителна подготовка и информация, и младите хора, завършвайки, излизат на практика неподготвени за едни такива тривиални ежедневни неща, което е предпоставка те да се заблуждават в някои опити да бъдат манипулирани или пък да не могат да направят правилен избор за ефективно управление на своите лични финанси. Цяла Европа и Америка има въведени подобни учебни програми, в които учениците получават първи понятия относно това как трябва да работят с финансови инструменти и да управляват финансовите си средства, каза още Мариета Георгиева, директор на учебното заведение. Колко време ще продължи обучението по тази пилотна програма за управление на финансите, при която учениците ще могат да придобият знания наистина на тази тема? Пилотният етап е до края на учебната година. Ние стартираме през втория срок и всъщност в рамките на втория срок децата ще се обучават 2 часа седмично, ще имат различни срещи, различни форми на обучение с различни специалисти, представители на финансовия сектор, след което ще има един национален етап на тест, на проверка на резултатите, на това, което е останало в тях като трайно познание и ориентация в темата. И в зависимост от резултатите, съответно, ще се приложи, ще се разпространи програмата в бъдеще, като за момента има изготвени учебни помагала, които са в помощ както на децата, така и на преподавателите. Имаме завършено обучение на преподавателите, изработена методика